Здравейте, колеги по английски язик! Здравейте и на всички тези, които за първи път попадат на мое видеосъдържание. За тези, които за първи път са тук, само ще кажа, понеже минахме вече 10 урока, кръгло 10, ще кажа, че всъщност аз предлагам съдържание на уроци по английски язик за деца на 5 и 6 годишна възраст. Знаете, че в България на тази възраст не се предлагат учебни системи за деца. Търсила съм изключително много, когато започнах да се занимавам с деца на тази възраст, но не попаднах на подходящи и се наложи да създам моя собствена учебна система, която така мисля, че от практиката си е доста успешна. Уроците са логически свързани помежду си и ако смятате, че това би било в полза на вашата работа, ще се радвам да се абонирате за канала и да следите моите видеа, както и да давате също така препоръки, градивни критики, към които съм отворена. И не искам да пропусна да кажа обаче, съдържанието, което създавам, в никакъв случай не целя да бъде професионално. В смисъл, говоря това, което е от сърце и душа, не обработвам видеята след това, защото нямам време да го правя. Целта ми е да бъда полезна, особено на по-младите колеги, и се надявам, пак казвам, наистина да бъда полезна и евентуално ще се радвам и вие да споделяте вашия опит, защото аз взаимствам от колеги от цял свят. И тези, които ме следят, виждат, че използвам много ресурси на колеги от цял свят. И така. Добре, да започнем сега, да хвърлим един поглед върху урок номер 10. Какво сме правили в урок номер 10, за да продължим нататък. Тук сме си преговорили животните, преговорили сме си въпроса am I, след което сме се запознали с sea animals и продължаваме смело към урок номер 11, като започваме с една много мотивираща песничка от Макдоналдс. Сега тази песничка, предполагам, на всички им е позната, но тук виждате DJ Рафи, канала се казва DJ Рафи, един много зареждащ младеж, който много така много забавен, много енергичен начин представя някои неща на английски език. Ето тук отстрани, виждате, са ми излезли много негови видеа, нали, на най-различни теми, но аз в случая тук целя хем да си преговорим някои животинки, които сме учили, хем да започнем часа по един енергичен начин, защото има една приказка, знаете, както започне, така и завършва. Нали? Да се надяваме така, че ще бъде така. Тук, освен животинките, в тази песничка има и everywhere, думичката everywhere, нали? Докато я пеем, показваме с ръце everywhere по някакъв начин, че навсякъде има, нали, тези животински има ето тук, нали, това не са го учили децата, но това непосредно в песничките, те просто думичките се запомнят, не се казва кое какво означава.
Така, и продължаваме към задачка втора, където имаме отново животните се повтарят с флашкартите. Всички тук животни могат вече да се миксират, защото децата вече имат знания върху farm animals, wild animals, нали, sea animals, и след като сме ги преговорили, нали, не просто е така, ами защото следващата задача всъщност е Sea Animals Guessing Game. Казах тук, че децата много обичат да се надпреварват кой първи ще познае животното, нали, за да получат печаче, нали, за първи познал. Така, тук искам също да кажа на канала се казва Games for ESL. Ето виждате, искам тук да споделя, че сега в ключетата, които използвам, понякога може да се появи някое животинче, което не сме учили, което аз нямам в флашкартите си, но нали, то никога не е лошо да научиш нещо ново. Децата бързо запомнят, ето си имаме тук, дори да не го знаят, да речем, след това го научават и така. И преминаваме към задача четвърта, която е любимата на децата. Бях споделила в предно мое видео, че избягвам тези упражнения. Този вид задачи всъщност, нали, рисуването или оцветяването по време на часовете, поне с тази възрастова група, въпреки че те децата обичат да рисуват и всеки час, когато пристигат, започват да ме питат. Първият въпрос е този: днеска ще рисуваме ли? Така, сега защо избягвам? Бях обяснила, че нали, това е част по-английски, не е част по рисуване, но се позволявам от време на време да използвам този метод на рисуване, защото тук съм си поставила за цел да упражним моя MUR. Нали, с UR се бяхме запознали по-назад в уроците и съответно тук сега деца, учител рисуват и казах, че аз също се включвам активно в рисуването, защото на децата това много им харесва. Нали, учителя да се включва, не само да се прави на учител и да задава командите. Така, след като сме всъщност тук да не забравя да кажа, че тук ето емоциите пак ги припомняме, защото така измина доста време нали, от както сме изучили емоциите, за да не ги забравяме, нали, си припомняме отново под формата на рисуване, където нали, включваме вече и I am, you are, нали, прави някаква логическа връзка между глагола и емоциите, след което съм си записала детето казва, нали, децата казват всъщност I am, you are, нали, аз съм, рисува, you are, нали, казва какво ние да нарисуваме. И тук за тези две упражнения може да се отдели така, като се има предвид, че рядко се правят такива упражнения с рисуване, може да се отделят и 10 минути. Децата и бавно рисуват. Къде ни 10 минути отнема, според мен, тези две упражнения. И след това преминаваме към задача 6. Сега тук при задача 6 аз съм се написала Word Wall Games. Какво правим тук и искам да споделя, че сега тези упражнения много се харесват на децата. Аз имам интерактивна маса, където нали, от време на време им пускам такива упражнения. Те много се радват. Защо? Защото днешните деца обичат нали, постоянно са на таблети, на телефони. Сега не знам, тук нали, говорим за деца на 5-6 години, родителите им дали им позволяват, дали не.
да работят на телефони или на таблети. А, но тук, нали, тези упражнения се правят също така много рядко, колкото да внесат някакъв цвят в урока. И аз тук, ето, за първи път нали, се позволявам да таковам такива упражнения. Сега ще ви покажа тук всъщност какво целя с тези две упражнения. Ето и тук също, значи двешките. Тук всъщност се упражних шиит. Така, тук виждате, че пише it is his. Нали, сега децата още не го знаят това, но те определят всъщност he, she, нали, това го знаят вече. Но те докато, нали, избират, аз съм чета he is, she is, it is. И съответно разчитам до това, че, нали, те ще го запомнят го всъщност, показвам им, нали, къде да натиснат, те много се кефят на това, да натискат, да лачат, нали, за зависимост от формата на тези игрички, нали, избирам най-различни. Тук, значи това целя с тези две упражнения, нали, да разпознават хишиит, така, и след което вече, всъщност в следващото упражнение 7 вече съм заложила всичките лични местоимения и го упражняваме с едно клипче на Interesting English. Ето, виждате и тук имаме всичките местоимения. Така, тук имаме и съответно вече се вкарват и пълни изречения, нали, като пример, че повтаря се, ключето е доста дълго, нали, защото има много повторения, нали, ето виждате сега he, и след това he is sick, след това имаме she is a girl. Така, повтарят се, ето тук пак се повтарят, нали, тук изчезва даже, нали, детето, ето мемори ги имате, изчезва и детето, нали, трябва да запомня кое всъщност е изчезнало, след което вече имаме you, ето you are my sister, така they се вкарва, we, след което пак се повтарят, тук после пак изчезват и накрая имаме review, където пак се повтарят. Сега тук картинките, специално за идеи, не разчитам много на това видеоклипче, защото не съм много сигурна дали ще разберат всъщност нали, какво означава тук от картинката. Затова аз след това им показвам нали, показвам всички нас с ръце и на they някъде соча навън, нали, навънка от стаята, все едно има хора, нали, и те са те. Така, тук сега, нали, не мога да бъда сигурна колко децата го разбират, но най-малкото с това целя да научат правилното произношение на думичките, защото пак от опита си, вече с по-големи дечица, си мисля, че децата много се затрудняват след това и при произношението, особено на нали, това в лещото. И си мисля, че просто би трябвало още така, докато са малки, това да им се налие в главата. Затова аз го правя. Нали. Малко амбициозно постъпвам, но мисля, че не е лошо, нали, децата да го чуят, най-малкото да го чуят и да го запомнят като произношение. А дали ще го запомнят като значение, те са още малки, имат достатъчно време по-нагоре, нали, ако системно посещават часовете по английски, ако постоянно, нали, от малки до нали, докато пораснат са системни в обучението по английски,
ще могат, ще го научат. Няма къде да идат. А, така, тук даже като е станало на въпрос, мога да споделя, че имам едно 3-годишно дете, което, нали, което вече е 4 годишно, т.е. е в тази възрастова група. Миналата година беше в първа възрастова група. Така, даже вече взе да си мънка на английски, което така изключително ме радва. И също така, още едно детенце, което е в детската градина, 6 годишно детенце, и се научи да чете, само това да следи това, което е изписано на екрана, което за мен беше много голяма изненада, когато преоткрих всъщност, че детенцето може да чете, и като започна да ви представям и всъщност моите ресурси, които аз създавам, малко по-нататък ще видите, нали, защо това дете всъщност се е научило да чете. Нали, той е индивидуално, децата са индивидуални, явно има добра визуална памет, но така се гордея с това постижение, защото нали, понеже използвам много такива ресурси и обучението не е само, както казах, нали, избягвам да се рисува, или пък само с флаш карти. Нали, няма как един час от продължителност 40-45 минути да се бори само с флаш карти, с рисуване. Децата трябва да се раздвижват, да е много забавно, затова използвам най-различни методи. Виждате, така и след това вече минавам на още нещо ново. Така и сега тук имаме ново като лексика. Тук при Subject Pronouns беше ново като граматика. Нали, we и they всъщност не са им познати, но аз напредвам и с лексиката всеки час. И сега тук имате на ELF Kids видео с едно клипче, където нали, ето сега тук логическата връзка вече, нали, с he is, she is, ето he is my dad, така brother, освен че научаваме тук всъщност, че членовете на семейството имаме и he is и she is, където ние вече сме го работили тук в тези игрички, нали, аз съм ви го казала, нали, и след това вече го виждат, го чувате в клипчето. Сега тук имаме въпроса хуиши, нали, тук не им казвам всъщност какво означава, нали, хуиши, като се зададе въпроса, нали, се така няколко пъти, докато се изредят членовете на семейството, децата започват вече да усещат какъв е въпросът, че нали, питаме кой е тя или кой е той. Така и накрая завършваме с нали, пак нещо забавно, Family Song, и тук виждате значи на Maple Leaf Learning, на много хубава песничка. Ето тук имаме членовете на семейството пак, след което се появява това забавно еленче. Тук е ни пръсти, така пак пеят, нали, за членовете на семейството много хубаво. И пропуснах да кажа, докато обяснявах всъщност за личните местоимения тук за Луи, че колеги, аз винаги нали, започвам часа след като са седнали децата вече, питам ги Are you ready for your English class? И съм ги сигнала да ми отговарят винаги Yes, we are. Нали?
Не Yes I am, ами Yes We Are, защото те са един екип. Нали, тук, може би, We им е познато точно а, нали, от това. Общо взето това е върху урок номер 11. Така, надявам се, пак казвам, да съм ви била полезна, да се абонирате за канала, да харесате видеото, нали, стандартните неща, които всички ютубъри казват. А, Въпреки, че, нали, целта ми тук, пак казвам, не е толкова а, професионално, професионална някаква такава а, изява, ами да бъда в помощ на всички ви. И съответно да получа и аз съвети от ваша страна или препоръки, идеи. Ще се радвам да включа нещо креативно. Нали? Сигурна съм, че други колеги имат и така още по-креативни идеи, които да се харесат на дечицата. Довиждане и до нови срещи!